ארץ קטנה כמונו, זה מדהים. ואני רואה שאנחנו קונים את מנהטן, וקונים את הונגריה, וקונים את רומניה, וקונים את פולין. אז אין בעיות לנו, אני מבין, שהכישרונות והקשרים והתנופה מגיעה כמעט לכל מקום. וזה באמת מעניין. מעניין מפני שאנחנו ארץ קטנה, בסך הכל, וכנראה שקשה לנו מאוד יהיה להיות ארץ תעשייתית. פשוט אין לנו מספיק שוק מקומי גדול בשביל לעשות תעשייה מקומית. Премиерът Бойко Борисов беше поканен на третия конгрес на Съюза на репресираните. На срещата той заяви, цитирам, всяка победа за ГЕРБ е и победа за хората, които са били репресирани от комунистическия режим преди 1989 година. Борисов припомни съдбата на дядо си, който е бил убит от тоталитарната власт. Изпомнете, че миналата година мен ме осъдиха комунистите да плата глоба за това, че ги репресирам. Че ги обиждам. Наглостта им е безкрайна. Като стана главен секретар, можах да си видя за първи път досието. И там с големи букви написано враг на народната власт. Защо бил кмет? И от кво починал за дядо ми? От червен вятър. Дори в това виждате каква наглост, какъв цинизъм. Нали, червения вятър го отнесъл. А мене му осъдиха да им плата глава. Трябва да бъдем без пощадни към тях. Това е суров материал от дело номер 1, процеса срещу Тодор Живков, където виждаме Бойко Борисов като охранител. Който накрая, ето, сяда зад волана и подкарва колата. А сега Бойко Борисов охранява Негово Величество при паметното му връщане в България. И отново се качва зад волана, но този път виждаме, че марката на колата е различна. Бойко Борисов е едно нещастие за държавата. Той не разбира нищо от икономика. Той е един пожарникар. Ами, знаеш как? Аз съм започнал от селски кмет. А Борисов? От момче на улицата в Банкя? Никога не е бил на улицата. Баща му е бил полковник в МВР и пожарникар. Един полковник. Никога детето му не е рода. Винаги той е имал и къща, и си и е бил задълен, и колело, и прочее. Така че това, което го приказваме, на един полковник на това време, най-ши, да има един син и едно момиче, те са винаги обезпечени с всичко. Така че това, което го приказват, не е верно. Знаете ли, какво ще кажа за Бойко? Бойко член на партията. Когато изведна решение партийните организации да се разтурат в ведомствата, той заяви, че той няма да, че ще се разтури предината. Той не желая това, че напусне МВР, но ще се остане член на партията. Бойко Борисов. Бойко Борисов. Лъжа се намери. Даже той го повтаряше един път. Това го каза. Кога стана той? Кога делирира това начин?